Днес за вас настъпи денят на истинската зрелост. Избогуване с училището след 5 годишни усилия, емоции, болки и успехи. Надявам се положителните емоции и успехите да са преобладавали, щом като тук сме всички в тази зала на това мило тържество. Годините в езикова гимназия са зад вас, скъпи ученици, а пред вас е бъдещето, пътят в живота. Сега трябва да избирате и решавате сами, да поемате рискове и отговорности, но тогава още по-сладък е успехът от извоюваното. Вашият випуск отново достойно пое предизвикателството, наречено държавни зрелостни изпити, които дават най-точна преценка за постиженията на учениците в национален мащаб и ги правят съизмерими с постиженията на техните връстници в Европа и света. Ето защо, въпреки огромното ми вълнение, позволете ми субективния език на цифрите да очертая профила на успехите на випуск 2017. Завършват 144 абитуриенти. Общ успех от дипломите – много добър 5,44.